Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Сега ще се спра на темата, която повдига Краси Божилов, който се интересува от това дали Ферари ще спечели състезание до края на този сезон и кой има по-голям шанс да победи Себастиан Фетел или Кими Райконен. Това е един въпрос, на който се търси отговор в страшно много медии, върху който, как да кажа, разсъждават огромна част от почитателите на Ферари в целия свят. За съжаление, след това, което видяхме на Монца, е трудно да се прогнозира, че при нормални обстоятелства, при развитие на състезанията без някакви специфични събития, които да променят техния ход, Ферари трудно ще спечелят състезание, като дистанцията между тях и водещия екип на Мерцедес, дори в някаква степен, специално за състезанието в Монца, което се очакваше да бъде, може би, един голям шанс за Ферари, тъй като там автомобилите се подготвят по специален начин, Ферари бяха използвали последните три възможности за обновление на двигатели и така нататък. Всички тези неща даваха надежда, че именно на Монца Ферари ще успее, може би, да надвие Мерцедес. Но не стана, дистанцията беше много голяма, страскащо голяма, бих казал, и още повече намали така очакванията, че Ферари ще може да спечели спрямо Мерцедес до края на сезона. Което обаче не означава, че това не е възможно. Значи все още има няколко състезания, където съотношението на силите би могло да бъде различно от това, което през цялата година наблюдавахме. Примерно в Сингапур Мерцедес миналата година се представиха изключително слабо. Ферари успяха да вземат една победа, която бе наистина много ярко изразено бе тяхното превъзходство над съперниците. Сега обаче по-скоро се очаква, че Red Bull ще бъде отбора, който ще надвие Мерцедес при подобни обстоятелства, а Ферари трябва много бързо да намери начин да подреди отново цялата си техническа структура и да започне да работи много по-активно по автомобил за 2017 година с променените правила, да търси някаква възможност за нов успех. Така че трудно е да се прогнозира в момента, че Ферари биха могли да имат шанс да спечелят изобщо състезание. Пак казвам, това не е невъзможно. Промените, които те ще правят до края на сезона, могат да им дадат такава преднина в конкретно състезание, защото, както каза Маурицио Рибабене, за разлика от много голяма част от останалите отбори, Ферари има ресурс да работи и по колата за 2016 година и по колата за 2017 година на 100% до края на сезона. Така че нека да видим, а що се отнася до това кой от двамата пилоти има по-голям шанс. Първо, според мен, Ферари трябва да направи автомобил си действително по-бърз и след това в някаква степен да търсим по-добрата изява на един или на другия пилот. Тази година прави впечатление, че Кими Райконен като цяло се чувства много по-комфортно в колата в сравнение с последните няколко сезона, че прави обиколки, които са с често пъти по-добро темпо от това, което има при Себастиан Фетел, и пак казвам, при едно развитие на обстоятелствата, вероятно в негова полза, аз не бих си знал кои Кими е така пилота, който се бъде в по-добрата позиция да спечели състезанието, но да видим, трудно ще при всички случаи за Ферари да се борят и за спечелване на второто място, защото като цяло вече в шампионата говорим, защото при Red Bull стъпките са по-видими. Значи самия Маркьоне каза на Монца, че проблема на Ферари отново, както в последните няколко години, впрочем, е бил в невъзможността да се развива с същото темпо, с което правят това съперниците. Тоест, напредъка при тях в развитието на колата не е така видим, както е при Red Bull, както е при Mercedes, където наистина след последните промени на Spa, с промените в задвижващата система, 5 на брой, колата стана още по-бърза. Така че предстои да наблюдаваме, според мен, едни много интересни състезания до края на първенството, независимо от факта, че Мерцедес изглеждат много-много пред всички останали. Все пак, дори двубоя между Ферари и Red Bull
изглежда отбещаваш. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.